И така, позволете ми сега да дам думата на първия творчески тандем, който е част от работната програма на това заседание. Петя Баркалова и Кристилина Колева-Костова, които ще представят наблюденията си за природата и дефинирането на сложното смесено изречение. Здравейте, казвам се Кристилина Колева-Костова. Към настоящия момент съм докторант в катедрата по български език на Пловдивския университет Паисий Хилендарски и ще представя доклада, озаглавен за природата и дефинирането на сложното смесено изречение, който е за авторство с доцент, доктор на филологическите науки Петя Баркалова. Цел на изследването е да подобри нашите знания за българското сложно смесено изречение чрез решаване на два проблема – теоретичното назоваване и идентифициране на спецификите в синтактичния репертуар на отделни автори в областта на сложното смесено изречение. Опираме се на изреченската структурография, която разглеждаме като подобласт на науката за изречението и която има потенциал да захранва с данни както самата граматика на български език, така и граничещите с нея лингвистични области на знанието, като изреченската прагматика, когнитивната лингвистика, психолингвистиката и други. Предмет на структурографията е образното заснемане на изреченската структура и дизайн, както и измерването на качествените и количествените параметри в архитектурния план на синтактичното равнище. Качествената страна се проявява чрез съдържанието на вгнездените и изразени чрез структурата порции от даден езиков изказ в процеса на речевата дейност. Количествената страна включва параметрите обхват и дълбочина. В раздела за сложното изречение в българската синтактична традиция терминът изречение не се разглежда през родов признак и видова отлика, както е при дефинирането на простото изречение. Иначе казано, това, което виждаме, е строежът на изречение, разроено на изречение, а в обратна посока това са думи в двойни словосъчетания, групирани в фрази и изречения, които се свързват в един видим чрез структурографията завършен обект. Синонимният термин период заслужава специално внимание. Ето към какво се насочва Иван Добрев в изследването си върху диалектиката и метафизиката на изречението. Период – риторическа единица, съставена от членове, колони, е надредно спрямо понятието главно предложение. В българската синтактична традиция, според автора, това понятие съществува за кратко. Въпросът защо и дали изчезва от граматиките все още не е изяснен. Затова тук първо ще се присъединим към мнението на Иван Добрев, който специално наблюдава основа за българска граматика на Йоаким Груев от 1856 година и допуска възможен елинистичен път на развитие на българската граматична традиция. Школската практика според автора изключва явлението период и така изречение остава термин и за цялото и за неговите части на равнището на сложните структури. Школската ни практика настоява за употреба на изречение на место главно предложение, както се е чувало и преподавало във възрожденските ни дъскаловници и изоставя термина период, а заедно с него изключва от граматическата наука и явлението, на което той съответства, за да даде предимство на така наречената формална дефиниция на изречението. Парадоксът е, че по пътя на усъвършенстваните системи за формално лингвистично описание, днешната синтактична аналитична практика се изправя пред образа на периодичните синтактични структури, които се нуждаят от назоваване. Структурографските изображения на сложни смесени изречения, които получаваме, поставят пред специалистите по синтаксис въпроса какво всъщност наблюдаване. Днес ни е нужен отново термин като период, който да назове цялото сложно смесено изречение и да обедини най-добре през родов признак и видова отлика разгръщането на синтактичния строеж паралелно с ритмо-интонационната конструкция, термин,
който да насочва към обхвата и дълбочината на пълния разум на сложното смесено изречение. Друг формализъм, чрез който може да бъдат описвани и сравнявани таксономиите на сложните изречения в българската синтактична традиция, представлява изведени от граматиките таблични класификации на българското сложно изречение. Той позволява преки наблюдения, включително проследяване на термина период. Нашите проучвания опровергават впечатлението на Иван Добрев. Например, в таксономичната таблица за видовете сложни изречения, изведена от синтаксиса на Атанаси Лев, 30 години след Йоаким Груев, присъства представата за период. Тук само ще отбележим, че чрез този поход се натъкваме на период още при Петър Калканджиев, Александър Теодоров Балан и Константин Попов, съответно от 1938, 1940 и 1962 година. Един от най-популярните университетски учебници преди издаването на академичната граматика на БАН, том 3, синтаксис 1983 година, е съвременен български език синтаксис на Константин Попов. Класификацията на Константин Попов съдържа термина период като надреден термин спрямо сложните съчинения, сложните съставни и сложните смесени изречения. В академичната граматика на БАН отсъства съдържание, което да отговаря на представата за период. Според нашето проучване там изчезва термина. За нас е важно да припомним едно изследване, направено преди няколко години, докладвано също на годишна конференция на Института по български език. Става дума за проучване на сложни смесени изречения чрез създаване на първични скици и структурографски модели. Беше направена извадка от 200 сложни смесени изречения от романа Антихрист на Емилиан Станев на случайен принцип, като целта беше да намерим нови факти за езика на това произведение, като в екип с доцент Нончев от факултета по математика и информатика в Пловдивския университет изследвахме числовите характеристики на обхвата и дълбочината на неговите изречения, на техните структурни биографии. Интересувахме се от характерното, типичното за това произведение, на равнището на сложното смесено изречение и от истинността на формулираните в теорията конституентни правила. Затова направихме случайна извадка от изречения от произведението и анализирахме само тях. След това използвахме доказани статистически методи и направихме изводи за целия роман. Нашите изводи за сложно смесено изречение в творбата на Емилиан Станев се основават на числовите параметри медиана, първи и трети квартил. Като резултат от статистическия анализ за романа Антихрист на Емилиан Станев направихме изводите, които следват. Стойността на извадковата медиана на обхвата е 6, а изводът от това е, че половината от сложните смесени изречения в романа Антихрист на Емилиан Станев имат обхват на изреченията 6 или по-голямо от 6. Третия квартил на обхвата на извадката е 7. Това означава, че 25% от сложните смесени изречения в това произведение на Емилиан Станев имат от 7 до 12 прости изречения. В първият квартил на извадката е 5. Това означава, че 75% от сложните смесени изречения в това произведение на Емилиан Станев имат от 5 до 12 прости изречения. Медианата за извадката е 3, а изводът е, че половината сложни смесени изречения в произведението на Емилиан Станев имат между 3 и 7 равнища на изреченията. Първият квартил на извадката е 2. Това означава, че 75% от сложните смесени изречения имат между 2 и 7 равнища. По отношение на предшестващите теории, добавеното емпирично съдържание, което получихме чрез прилагане на избрания формализъм, доказва, че някои резултати са подпомогнати от самия формализъм. Въпросът е какво означава самата структурна биография на всяко изречение. По отношение на функциите на подчинените изречения, ясно е, че във всеки момент те са конфигурационно видими и изчислими. Този подход наричаме конфигурационен синтактичен анализ.
Чрез него лесно можем да отсъдим каква е функцията на думите в простото изречение и каква е функцията на простите изречения по тяхното място в изреченската структура. Видимите вариации в строежа на сложното смесено изречение са знак за многообразната архитектура на менталния план на говорещия. Структурографският начин на записване позволява всевъзможни практики на моделиране на структурната биография на всяко изречение. За да докажем ефективността на нашия подход към изследване на сложните смесени изречения, направихме анализ на още едно класическо българско произведение, написано от Йордан Йовков, "Чифликът край границата". Този път извадката ни се състоеше от 100 сложни смесени изречения. Не беше изненада резултатът за техния обхват, изразяващ се в максималните 13 прости изречения. Другият много интересен за нас резултат беше този за дълбочината на изследваните изреченски единици. Оказа се, че в извадката от този роман най-голяма дълбочина е само 5 равнища, а най-много са тези изречения с по 2 и с по 3. Много важен резултат беше този за видовете подчинени изречения в рамките на сложните смесени. Най-употребявани са подчинените обстоятелствени, след тях са подчинените допълнителни и подчинените определителни. 20% са подчинените подложни, а подчинените сказуемо определителни са само 5%. Изследванията ни върху индивидуалния синтаксис на двама от най-бележитите български автори с доказано богат език ни дава възможността да направим съпоставка. Важно е да отбележим, че намерихме и прилики и разлики в получените анализи. Максималният обхват от прости изречения в рамките на сложните смесени и в двете произведения е над 10. При Йордан Йовков е от 13, а при Емилиан Станев от 12. Това свидетелства за доказване на тезата, че и двамата автори се служат с богата фраза и разгърнат изказ. Въпросът за видовете подчинени изречения също заслужава особено внимание. И в двете произведения най-фреквентни са подчинените обстоятелствени изречения. При Емилиан Станев са 44, а при Йордан Йовков 47. Следвани от допълнителните, при Емилиан Станев с 32%, а при Йордан Йовков 27%. Определителните при първият са 19%, а при вторият 20%. Подложните при Станев са 4%, а при Йовков 5%. Изказуемо определителните при Емилиан Станев и при Йордан Йовков са по 1%. Не така идентични са резултатите, що се отнася до изследванията ни за дълбочината на изреченските структури. При Йордан Йовков забелязахме 5 максимални равнища, а при Емилиан Станев 7. Според Иван Добрев, различната дължина на фразата в старобългарските паметници свидетелства за различната подготвеност на книжовниците да преписват. Добрев добавя, че книжовник, който не може да строи в съзнанието си сложни изречения, е склонен и сложни хипотактични конструкции да предава просто. Неговият текст е паратактичен и се характеризира с съчинителни съюзи и кратки фрази. Днес структурографията е в състояние с рентгенографска точност да представи дизайна на тези структури. В нашия случай става въпрос за синтактични структури, чието параметър дълбочина съперничи с дълбочината в изреченските структури на европейски мислители като Хегел, Кант и Хайдегер. Затова от позициите на нашия опит се съгласяваме с наблюдението на Иван Добрев, че високообразованият, обиграният книжовник обаче владее еднакво добре и късото и дългото изречение, може да ги разграничава и ги запазва, когато приписва. Неговият текст е хипотактичен и се характеризира с подчинителни връзки и вътре във фразата, което я удължава. Изводите на Иван Добрев са направени по отношение на стила плетения словес, чрез който евтимиевият език прави най-големия размах, познат в културата Славия ортодокса през нашето средновековие, но те са валидни за съвременния писател, защото начинът, по който той строи в съзнанието си сложни конструкции, е същия.
Колеги, чуваме ли се? Да, но би било добре и да ви видим. Последния слайд. Тук ни трябва един слайд, в който ни е заключението. Аз мога в това време да говоря. Още маничко, още един слайд напред. Може ли, колеги? Да, момент. През това време искам да кажа, че това е абсолютен дебют на Красилина. Тя е докторант от 1 март в нашата катедра. Темата е структурографски модели на българското сложно изречение. Християна, която присъства тук, завърши. На 1 март защити словоред на въпросителните думи в български език и на 1 март зачислихме Красилина. Сега завършваме с това обобщение, какви са перспективите, защото аз нося отговорността за тая тема. Така че най-малко портретиране на синтактичния репертуар на български автори. Но защо? Защото ние отглеждаме една плантация от около 300 такива обекта от около 5 години, когато тя беше дипломант. Средно като време резултата ни става за 6, примерно изникването от нищото става за 6 часа. Представете си, 300 ни е сега плантацията, така да кажем, това е времето, което е необходимо. И защо се обръщаме към педагогическата форма? Значи ние можем, ще направим научно откритие първо да кажа добре за научния план. Когато ни коментират колеги или още дори журито в дипломната работа, опоненти казаха, това може да не означава нищо. И оттам нататък през Милър, старата му статия за числото 7 плюс минус 2, ако щете, до фрактална алгоритмика на природата. Всякакви теории са ни на ум, но в момента можем само чрез тия числови параметри да навлизаме в втора аналитична фаза, освен извличането на самата графика. И затова отиваме и в тази педагогическа форма на синтаксиса, защото не само ученика, но журналиста, политика, хорвата на публичната реч могат да бъдат запознати с тия механизми, ако щете, така съвсем популярно. И двете ми докторанти, впрочем, са майки на деца до 3 години и в този период, в който детето каза лъжичката падна и после правим влагане, моята лъжичка падна на земята и така нататък. Значи от този период до това, което виждаме пред нас е, така да кажа, от първото сплитане до плетения словес пред нас е генератора. Най-добрите образци, които тук направихме, имаме 2 проби с плетения словес, благодарение на Екатерина Дикова, която ни даде от нейния корпус неща, тя е изследвала това. Затова споменаваме Иван Добрев, защото когато е разсъждавал върху плетения словес, той дава много хубави данни по нашата тема. Другия ни автор, на който сме се позовавали, тук това за Хегел и за Хайдегер, за Кант, това го има в доктората на Максим Стаменов. Той там има много хубав преглед, който ние на други места сме цитирали за това колко могат да са тези влагани. Но и пред представители на Центъра по когнитивни науки, тая тема, тя вече не е чисто синтактична. И за това някакси така проблематизираме самото дефиниране. В момента, в който стигнем до пределите, ние напускаме и границите на синтаксиса за сега. Но това, което виждаме, сливане, трансцедиране, трансцедиране и оформяне на един цял обект. Окей. Благодарим за вниманието.